Официална... Аз съм бад бойко. Ние тук сме се събрали да я утушим. Има там един пожар, който не знаем кой е. Да им се прикапва малко. Си хубаво ли са? Значи, тук ние сме се събрали да утушим кой е запалил пожара. Имате ли въпроса? Има въпроса. Какви лица са го направили? Не знаем точно, да се предполага, че са някакви... Са първи това чай, по-твърно ще бъде разката точно какво не. Събрали тук да уточним. Реклама! Аз съм Кристиян Танасов и днес показвам този качествен може да ви извади очите, много издръжлив. Вижте, издръжлив е. И така, много пъти веднъж тук ще разследваме малко Бад Бойко тук. Така, Бад Бойко, как стана пожарът и къде видяхте, че колата пламчи? Купувах си кисели крастечки и изведнъж като изляза и една пряса ракия скупех, почнах да пия, взех си един хот-дог и там отдолу грива. Иначе, и видях, че колата е запалена, направо сърцето ми паднало птици. Толкова се стресах, май зацепях нещо. Че ми се удобна. Така че Бад Бойко да не ви вали... Може да съм Бад Бойко. Добре. Аз